Тежкият инцидент е станал с нощи около 22 часа по време на ремонт на железопътната линия между гарите Горни Дъбник и Телиш. Техническият ръководител и главният инженер на секцията се озовали по средата на два релсови пътя, вместо да излязат от другата страна на машината, с която са работили. Бърз влак преминава със скорост над 110 км в час и помита техническия ръководител, който загива на място. С нощ станал към 10 плъна 11. При това най-малко при невнимание или за прибързаната работа случват се. Защото при тая машина, като работиш, трябва да ги контролираш или да даваш знак нещо. А в този момент те минава бързия влак. Минава този бързия влак с такава скорост и то насва. По случая е образувано досъдебно производство. Прокуратурата изяснява обстоятелствата за трагичния инцидент. Водещата версия към настоящия момент за възникнали инцидент е нарушаване на правилата за безопасност. Но се пак казвам тук. По веригата, разбира се, ние ще изследваме всичко, как точно се оказа на място, били са инструктирани, как е бил назначен този ремонт. Всичко това по веригата ще бъде изследвано. По разпореждане на министъра на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков, отнес започват проверки. В такива големи организации, които управляват транспорт и инфраструктура, бюрото в железници и в авиацията, да, например, трябва да има работеща система за управление на качеството. Съответно, тази система трябва да анализира и намира проблемите, които всъщност довежда до това да има дори човешки жертви. Затова съм възложил успешна проверка с къс срок, за да разберем корената причина, всъщност какви са проблемите, какви са пропуските, които са довели до тези инциденти и съответно до проблемите в НКЖ. След като приключи проверката, на база на това, което е констатирано, ще вземем съответните мерки и всеки ще си понесе своята отговорност. Проверката на инцидента трябва да приключи до 19 юни.